Днес се провежда първия турнир за Купа Червени рози, организиран от фен-клуб Червени войни град Казанлък. Наши гости на турнира са кмета на град Казанлък госпожа Галина Стоянова, заместник кмета Петър Косев и легендите на ЦСК господин Петър Жеков и господин Стойчо Младенов. Искам да помоля всички участници да дойдат тук. ПМГ Никола Обречков, СОО Екзар Ектим Първи. Моля да дойдат отборите да се строят. Георги Кирков, Мати България, Училище Чудомир, Никола Вапцаров, Свети Климен Охридски, доктор Петър Берон и Малките рози. Здравейте, уважаеми състезатели! Младите таланти, отборите на казанлъшките училища. Много се радвам, че днес ще играете заедно с легендите. Какво означават легендите? Виждате, че те са живи хора. И господин Младенов, и господин Жеков са изключително талантливи хора, които сте виждали по телевизията. Имате шанса днес да се докоснете до тях, но не само за автографи, но и да научите онова, което те предават на поколенията, своето спортно майсторство. Има тайни във футбола и аз се надявам, че освен да играете днес спортменски и да побеждавате, вие ще разговаряте с тях и те ще ви разкажат кои са тайните на футболната игра. Искам да благодаря на фен-клуба на ЦСК за това, че организира този турнир, да благодаря за домакинството на М+С Хидравлик и да пожелая на всички състезатели наистина да играят с желание, с любов. Футбола е голяма игра, но разбира се, за нея трябват усилия. Мисля, че днес ще положите малко повече усилия, защото и времето предполага наистина да е така. Много е горещо. Пожелавам успех на всички отбори. Пожелавам наистина да бъдете достойни, честни и играта да бъде красива и в същото време да има победители. Пожелавам ви успех още веднъж и добре дошли на нашите гости. Искам от името на нашия фен-клуб да поднеса едни скромни подаръци на нашите гости. Това е за госпожа Галина Стоянова, кмет на град Казанлък. Това е за вас, господин Косев. Искам да благодаря на организаторите, на и на всички, които присъстващи, особено на малките деца, които днес са оставили своите други грижи, са дошли тук да играят малко, да подишат часове, вместо да висят по компютрите или по някъде другаде. Момчета, желая ви, ако не поне колко от нас и не е Стойчо, поне горе-долу някой от вас да надоближи и даже ако може да не израсне още по-хубаво. Пожелавам ви на всички да сте живи, да сте здрави и да се учите добре. Смятам, че вече от турнира открит казаха и първите отбори кои са. Ще дам думата на Стойчо и той да ви каже 2-3 думи. Заповядай, Стойчо. Добър ден на всички. Да се повтарям с господин Жеков за да благодарим на организаторите. Аз бих казал, бих желал да кажа няколко думи на децата да следват своите мечти. Знам, че всеки един от тях мечтае да бъде футболист и всичко е във вашите възможности, да знаете. След като нещо толкова много го желаете, то може да се постигне. Но за това нещо е необходимо постоянство. Постоянство във всяко едно отношение, както в учението, в режима като храна и в тренировки, във всяко едно отношение вие трябва да бъдете коректни към работата, която вършите. Успех ви желая в турнира! Thank you.